Субаровци. Опа, е готово тази е Новград. А, не, он не беше червен. Явро. Това не дига, мисля, че импрезата. Я да видим. Места. Детонит. Да. Стяйка. Ще да спрял Бургаски Форестър. Тук няма места, бе. Пълно. Да. Виж сега. Аз може и е така да застана. Те няма кой да излиза. Да. Или всичките, или никой. Тук имаме Пловдив, Трибека имаме. Това е на Владо. Тук с тази Трибека кой е, не знам. Браво!